Zdaj je prijatelji, tukaj kaj je to, že te, novo sveža marka, od to si je za riba, točno tako, za riba, пичат кейминга и котото настроение. Както виждате, MelodBG и много други игри. Ако обичате силно игрите, можете да ги намерите за риба. В описанието ще скоро ще опиша кои са за риба. Не знае твърде. Беше много приятно да посетя ваше щаб. Аз съм Данан Селок, ще се видим отново. See you! Next time! Добре!